И здравейте отново! Днес ще снимаме на Clash Royale. Това ще е втори епизод, както се вижда. Между другото... не, няма смисъл да ви казвам. Щях да ви кажа да влезете в нашия клан, ама сме доста. Ние постоянно ставаме 49-50. Ма ако някой все пак избърза, може пък да влезе. Добре. Днес ще изиграем някъде 3-4 битки. И ще видя дали ще мога да... дали... Не, след 19 часа. Ще събера 10 джема, за да почна да играя Classic Challenge. И започвам. Ще ви покажа после дека и в коментарите ми кажете някакъв хубав дек. Само да намаля малко звука на играта, защото май не е много добре. Е така. Е така май ще е добре. Нали? Да. Между другото, ако се чуете защо използвам миньоните вместо миньон хората, това е защото, примерно, ако загубя миньон хората, загубвам 5 водичка. Ако примерно загубя тези другите миньони, ще загубя по-малко, естествено. Сега ще му пусна едно балонче и един рейдж. Не. Не. Моля те, не. Няма да оцели един път, добре. Доволен съм. Няма как да ми вземе са колата. Между другото разбрах, че като задържим на картата, ми показва колко демидж взима самата карта. Пусна един минани. Ще пусна пак един Wizard. Ей така. Добре. Сега... Жалко... Не, те ще ме убият. Не го убиха. Добре. Това беше очудващо малко. И зап да пуснем. Запа ми е на 7 левел. Не знам дали видяхте. С нетърпение чакам да дойде 24 март, за да играме там клан батъл, дето сме 2 срещу 2. Аз мислях, че на 15 това май е днеска или... Май вчера беше, да, 15 вчера беше. Нали, уж... Един мой приятел от класа ми викаха, че ще има фара чест. В този фара чест, щеше да има... как се казваше? Ще ни дават такова безплатни карти. Аз много искам да има такова нещо, но за жалост няма. И така. Тос май ще ме вземе като гледам, но поне да му взема една такова. Фак. Не, хора, той ще ме бие, то се знае. Аз съм долу. Гледайте. Фак е. Аре, прецаках се. Добре, ще се опитам да не ми убиват нито едно нещо. Да не ми убият кулата, де. Май като гледам ще ми убият тапанарчето малко. Ще му посети реч. Не. Ако можете си забавете, когато показвам това, картите. Ето ги. Май аз показвам бавно. И
И ето ми го самия дек. На третия дек, този дек не ми харесва. Втория дек, не знам, не ми харесва и той. На този дек искам да направя някакви малки промени, ма не знам. Не ми се заменя нищо от него. Май ще поиграем малко с мина хората, защото... Така. Само вие колко минути вече клипчето? Добре, защо не показвам? Окей, това няма значение. Само вие колко ми е батерията? Добре, ще стигне. Почваме. Това път дано да спечелим. Сериозно ли? Ето така. И сега ще пусна един реч и направо му чуп такова колата веднага. Но явно няма. Поне още един път искам. Така, браво. Браво. Доволен си. Умирай. Опа! Те са ни проблемни. Ще го убия ли? Да. Аз преди също много използвах помпата. Сега чуйте каква ми е тактиката. Чакайте я пусна един. То няма да има смисъл да пусна рейч. Добре, убих му дракончето. Той ми уби много изред. Сега ще изчакам да ми се зареди 9-10. Това е лошо. Това е много лошо. Чак пак толкова. Ето така ще му направя. Един уизър. Няма да отказвам бързо. Не. Фак. Самия хората ще го оправят. Ето. Един рейч. Давайте. Хора! Късмет! Пожелайте ми късмет! Добре. Не искам да му пипам помпите. Добре, но отие при помпите. Yes. Хора! Той е долу. Но си смея. Миналия клип казах, че ще качвам често, но се промениха нещата и няма да мога. Ще успявам само по примерно 1-2 клипа на седмица. И така. Просто няма много памет на телефона и ще трябва пак да си купувам карта памет. А то път ще си взема някъде 12 гигабайта, някъде там. Или мисля да събирам за 64 гигабайта. Вие представяте ли си? То ще го убия май 6 или не знам. Ще правя клипчета и се спейскам скоро. Малко съм и болен. Боли ме гърлото, де. Наистина руса са убивали твато. Само не стрелна. Между другото, аз преди адски много искам да имам този инферно дракона. Той ще ми вземе една такова, ма и аз на него.
Аз имам и още една тактика. Да убия една такова и другата да бия, за да сваля бърдени. И просто ги похарча и двете. Коли. Оф, и то го взех. Това ще трябва да сложа. Няма шанс. Няма шанс, бе. Не ни пречи тези скелетни. Не, прецаках си то много жестоко. Ако им пусне Арус, ще стане лошо. Ами аз много се дразня. Като някой се смея, ама така е. И аз ще бъда гаден вече. 1851. Я да видя колко ми е... Колко съм събирал най-много. 1923. Не трябваше да пускам Golden Chest-а. Ако апгрейд например и това ще ми даде ли джемове? Не. Само XP. Гати. В този клип ще стана поне 1900. Така ще му пусна. Ама аз нямам и скелетунка, бе. Как бе? Той ще ми вземе една такова. И аз ще му взема една такова. И другото мислях да си слагаме и рицаря. Да, така да се каже. Той има... Кога по... Той става в седма реда, този човечец. Той май ще ме бие, хора. А това е много лошо. Защото и аз не знам, защото. Сега ще се опитам да източа и друга такова на 900 и после така по-лесно ще ги убия. Това ми е една тактика. Има ли смисъл да пускам реч? Не. Добре, ще му пусна ей така. И сега един рейдж. Заради... това. Ма той ще ги убие. Добре, така дори оставих на по-малко. Добре. Сап. О, мраза рейча. А вие? Не, хора, аз умирам просто. Това се знае. Той са... Ето. Аз съм долу, хора. Да, както винаги, а се ще ми ги убие. Айде да е пукна! От 1851 купя 1824. Какво е това? Гати... Не знам кога и за какво съм разделил тъпата скелетон армия. Аре бе, не бе, fuck you! Моля ти... Не! Але вече много се ядосвам. Направо ще пообясня. Гледай го тъпанар.
Или не, сега само ще се насочим към тако. Няма към друго се насочим. Добре, той ще ми вземе това. 5 лева ми... Той моя по-градър е 5 лева, май. Не съм сигурен. Ой. Днеска един в училище го питах коя арена и той ми вика 10-та. И аз го излъгах, му викам, че съм 11-та. И той ми вика, о, наистина ли? Ами направи на мен 11-та. И аз му викам, не, сега не мога. Защото ще му загуба купи. Не съм толкова слаб. Това е лошо. Мразя това разпирите. И това е лошо. Плиз. Искам и това кола да му взема. Плиз. Явно ще му взема, не знам. Хора, кой мислите, че ще победи тази игра? Аз, естествено. Да, този път да не загубя пак. Кажете ми дек, само че в който да има задължително да има балон. Това ми трябва. Естествено, как ли пък не? И тъпя принчи ми вземе колата. Капка живот съм. Хора не сме го пускали. Още малко ще го пуснем. Ще пущак. Аз му взимам другата кола. Няма шанс просто. Той като сега направи 600 кусор демидж. И като ме... Ето. Той ще ми вземе двете коли. Нали? Сега искам да пусна Уизарда и Миньон хората. Това видео ще стане прекалено дълго, след малко ще го спирам, защото ще му отнеме много памет. И той ще ме вземе. Както винаги. Добре. Още една битка, докато стане 1900 и ще трябва да спирам клипчето. Да донейтнем. Моля ти се да победа пак.
Ако пусна балона и твато, и са един рейдж, направо ще му взема една такова. Добре, трябва ми поне 2 пъти да удари. Още един път, браво. Та страна не мисля, че ще ми взема тук такова. Добре. Сега ще пусна един хок. Е така. И ще се... Е така ще направя. Добре. Мисля, че и този път ще победим. Ще изчакам да пусна. Ще изчакам да зареди просто до... Опа! Това е лошо. Royal Giant. Добре, той ще ми вземе тази кола, но какво ми пука? Не ми е взел 2. Е така. За да умрат по-бързо. Това е лошо малко. Това пак ще ми направи същия демидж като преди. Не. Бързо. Айде! 1900 хора. И с това ще приключим този клип. И до скоро на всички! Ако ви харесва този клип, харесайте го. Ако пък не, ако искате го да излайкнете. И задължително се абонирайте. И до скоро!